светите, светите и хората ще се чудят. Кое е различното в тях? Защо те така светят по този начин? Знаете ли кое може да ви накара да светите по различен начин? Христовата любов. Исус Христос победи света чрез своята любов. Любов, която Той доказа и показа на света. Това е символ. Отворените ръце означава, че Татко стои с отворени ръце, отворени обятия. Той е готов винаги да те прегърне. Готов ли си да прегърнеш Господ в името на Исус? Не знаеш ли как ще го прегърнеш? Когато прегърнеш своя ближен, направи го сега. Прегърни своя ближен, като си представиш, че прегръщаш твоя Господ Исус Христос, Създателя на всемира, Създателя на всичко, видимо и невидимо. Затова Той остана така на кръста. И Той не се умори да бъде така. И Той до днес е така. Защото Той чака своята църква. Хайде, прегърнете се смело. Не се срамувайте. Не се притеснявайте един от друг. Защото вие сте брати и сестри, както тук на земята. Така заедно един ден ще хвалим Господа и горе на небесата в името на Исус. Амин. Нека да дадем слава на Господа. Нека ревностно да хвалим Господа, да го величаем, защото Той е достоен за хвала. Амин. Алелуя. Този във вас. Амин. И искам да знаете едно. Вие сте тук светлината и виделината на този свят, в този град. Излизайки от тук, хората ще искат да виждат